Здравейте, днес ще ви покажа моята къща, нова къща, нали, в Roblox. И ето да започваме да я разглеждаме. Тук е масата. Сега ще ви покажа на горния етаж. Всъщност е тук първо да разгледам този етаж. Ето тук имам... Това е хола. Тук са диваните. Може да си починеш, нали. Телевизора може да се пуска, като пише там някакви неща, може да пускаш различни работи. Нали, и така, тук е кухнята. Ето тук може да се влезе. Това е тук е нещо, като смисъл, това е баня това. Тя е доста голяма къща. Въпреки че имаше и по-големи, но аз тази. Аз ще си направя няколко къщи. Тук е гаражът. За кола, защото тук може да си вземеш и превозни средства. Аз ще си взема. И тук, съм тук да ви покажа, да тук е спалня. Напред може би родителска спалня. Не знам, защото аз мисля да осинова и дечица. И аз не знам, ще видя. Тук има също някакво такова помещение за... Да, всъщност това си е такова баня. Нали, тук има друга стая с двуетажно легло. Ето тук е и последната спалня. Как се излиза само, че тук е така. Е така. Да. Е така. Тук е нещо като... Пак някаква баня. Защото това не е ли вана? Това е нещо като вана, да. А това е нещо като... Не знам. Тук има доста различни неща интересни. Има много различни къщи. Може да си изберете. И като цяло този свят е много забавен. И може да си инсталирате Roblox. Много е забавно. Това беше за днес. Само е там... Да, това е гаража. Да, показах ви го. Да, това беше за днес. Като цяло, ако ви е харесало, може да харесате видеото и да се абонирате за канала за още интересни видеа.